Здравейте отново от моята кухня. Днес ще ви покажа как да си направим високопротеинови бомбони. За целта ми трябват 3 вида ядки по желание, по половин чайна чаша, като предварително си ги накисвам във вода. И след това си подготвям останалите продукти. Един портокал, рендосвам му кората, изстисквам му сока и смесвам всички продукти, като ядките са предварително смлени или по-едро нарязани, като добавям и половин чайна чаша с овесени ядки. Слагам 2 лъжици шоколадов протеин, 2 малки лъжички какао, след това 2 супени лъжици фъстъчно масло. Всичко това го умесвам да стане много гъсто тесто. Ако се наложи, може да добавите и малко кокосово мляко. Става гъсто и след това си оформям топченцата, като ги овалям в кокосови стърготини. Съответно ги съхранявам в хладилника. До една седмица може да ги съхранявате в хладилника. Това са високопротеинови бомбони, много полезни, съдържат много полезни вещества и са идеални за междинно хранене. Ако тази рецепта ви е харесала, споделете, последвайте ме за още рецепти и още интересни неща, свързани с здравословния начин на живот. За всеки, който желае, може да получи индивидуален хранителен режим. Последвайте ме на линка под профилната ми снимка, където е моята затворена група, и там ще научите много интересни неща за всичко свързано с здравословния начин на живот. Благодаря ви!